Hello, my name is Vent Tsetkov, for Athena Throwdown, category intermediate, 26.1, option, second option. 155, here, from here, 155, виж, че може да снимаш поста. Това ще го снима ли? Не, това поста. Това са като го приключим. Ако искаш да го оставя? Къде ще бъде? Е така на стойката. Така. Така не знам, добре ли? Искаш да видиш? Малко ти излизат краката отзад. Не е така. Ама топа. Штангата да преместа. Да, така, добре. Окей, аз съм готов, мога да ми пишеш. Сега пускаме таймера ли? Само натискаш точно 3.15 надолу и ще ми кажеш. Почва да ги брой. Да. 10. 5. 3. 2. 1. Давай. 1. 2. 3. Дишай. 4. 5. 6. Браво. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Браво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, браво. 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, това 4, нали? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1 и 30. Давай. 1, 2, 3, дишай. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Мой да не я държиш тягата горе високо толкова много, че се изморяваш така. 1, 2, така. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре си, давай. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Браво. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер. 7. Дишай. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 3 минути и 20, давай. Ето и другия и последния ще натиснеш. Едно, дишай, браво. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десет, 11, 12, 13, 14, 15. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 4 и 15. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, давай, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Нищо. 5 и 11. Чай да покажем това. Не. Не съм го спирал. 20 kg. То се вижда. Я дай щипка. 10 kg. 10. 20 kg. Я го. Е така. 20. 10 kg. 10. Само това извади. 20 kg. Спираме ли го? Да. Браво. Абе, аз се заблудих, че има още един рунд, бе. То верно 3 по 15. Бе. 5 минути и 11.